Разговараме с професор доктор Цветанка Ковачева от Техническиот универзитет од Варна, која што пред два дена пристигна во Штип во рамките на соработка помеѓу универзитетот, Техническиот универзитет од Варна и универзитетот Гоце Делчев Штип, во сето тоа вклучена и Еразмус програмата. Професор доктор Ковачева, два дена сте во Штип, од Варна во Штип, дали се прилагодивте и кои се првите впечатоци? Да. Преди два дни пристигнах. Професор Пачемска, Татьяна Пачемска, която е ръководител на катедра математика и статистика и декан на електротехническия факултет, ме посрещна и ме настани такова вашето общежитие. И всички са много любезни и се чувствам много добре. Да, то се правите впечатоци. Да. Разбрав от предходният разговор дека всъщност ова соработка и приятелство, познанство со професор доктор Пачемска е от вашите предходни престои овде во Македонија на база на конгреси од вашата наука од математиката. Да, два пъти съм идвала на конгреси на Съюза на математиците в Македонија, в Охрид и Струга. И оттам се познавам с доста колеги, една от тях е професор Пачемска. И тя инициира, покани ме да дойда в Штип малко по-дълго време, един месец, за да имаме време така да поработим по-дълго, да обменим идеи. И програмата включва и преподаване на студентите от техната специалност. Така, реков дека две страни има вашиот престој овде во Македонија, односно во Штип, на Универзитетот Гоце Делчев. Едниот дел е договор за соработка помеѓу двата универзитети. За каков договор станува збор? Това е билатерален договор, който включва за сега няколко специалности от катедра математика, от катедра информатика и още една-две специалности, но той може да се включват и допълнителни специалности, стига да се прояви интерес от едната и от другата страна. Нов договор току-що е сключен и смятаме да го развиваме за бъдеще. А другата е програмата Еразъм Плюс, която всички знаят. Така, Еразмус, во кој што веројатно и наши кадри ќе отидат во Варна. Да. Сега, пред да преминеме на оно што ќе го имате како предавање на студентите овде, не интересира малку да ни кажете за Техничкиот универзитет во Варна, колку време постои и некои карактеристики за него. А за Технически университет Варна, той е един от Варна, морската столица на България, всички го знаят той нещо. Един от най-големите университети след Софийския технически университет, държавен университет е. Имаме 6 факултета, разположен е на площ от 200 декара, 12 учебни сгради има и мога да кажа някои по-конкретни данни, 86 модерно оборудвани семинарни и 50 лекционни зали, имаме много 230 лаборатории, тренажерни комплекси, обновена спортна зала. Само през 2014 година са създадени доста нови лаборатории по проекти на стойност 3 милиона лева. Обучението се осигурява от високо квалифицирани професори, доценти, доктори на науките, доктори. Обучаваме над 5000 студента, 1900 задочни и 500 чуждестранни студента, между които има и 250 български чуждестранни докторанти. Така, значи, Варна не е само туристички център, туку и университетски. Не, не е само турически, университетски, научен център и... Ще се радваме, ако можем да осъществим контакт с университета в Штип и да можем наши и ваши преподаватели да правим обмен по билатералния договор или съответно Еразъм програмата. Сега смятаме да набележим също така нови проекти, в които да участват съвместно двата университета, да пишем общи публикации и така. Так. Е, сега очекувањата сигурно од студентите се од вашите предавања да... И да предавате и да дознаете малку повеќе за она каков е образовниот систем кај нас. Да. Кои се очекувањата од колегите? Што очекувате воопшто од целиот тој престој овде, бидејќи треба да предадете знаење, веројатно и да добиете нешто? Да, естествено. На мен ми беше многу интересно. Вече два дни ходи в университет, в факултета по информатика. И ми направи впечатление, така модерна сграда. Много студенти има и преподаватели, което показва, че тече учебен процес. Дори вчера професор Пачемска ме заведе в Прилеп, в един от институтите по роботика. Имаше защита на магистърски степени. За мен беше изключително интересно, много хубаво представене на магистрите, които бяха там.
Тъй, че се запознах с магистърската програма, кредитната система на магистрите, което е полезно. Успях да комуникирам така от тези магистри, които защитават, провиха интерес към мене и смятат да ми пишат и ако мога нещо да осъществя контакт за тях, да работим съвместно. Така че вчерашния ден мина много ползотворно. И смятам сега в тези лекции и упражнения, които ще провеждам, пък да покажа ние как провеждаме нашите лекции и ако може нещо по-различно да им покажеш, радвам на студентите. Се разбира и ние ке ви очакуваме за 20-ти на дена пред заминуванието за България с изкуствата от овой престой. Ви е благодарна за разговорът. Да, и аз благодаря. Ще се радвам да се видим отново.